Димитър Димитров не е очарован от новината, но сподели, че се съобразява с клубната политика. Мисля, че ни липсва един от най-качествените футболисти, който даваше доста сериозен принос за нашия отбор през първия полусезон. Притесняваме и ситуацията около Неси, защото нашите българските грандове постъпват изключително некоректно в случая и непрофесионално. В първата контрола от зимната подготовка на терена до летище Бургас Черноморец разгроми трето дивизионният Созопол 5-1. Дяков откри направо от ъглов удар. Преслав Йорданов кара с глава дебютният си гол за новия си тим. Вратаря Янко Георгиев хвана дуспа на Петър Кюмюрджиев. Все пак Созополи се разписаха почетно чрез Стефан Тошков. А след него последователно за убедителната победа реализираха Рикардо Асис от дуспа, считаният за сигурно ново попълнение арменски младежки национал Самвел Мелконян и пристигналият на проби мароканец Шауше. Точно след седмица на същото място е втората контрола на Черноморец срещу Спартак Варна.